2, 1, чакай, чакай, камера. Сния да е. Пусна се. Трябва да се чуе на пип. То се чу преди около 20 секунди. Не е вярно. Почвай просто. Добре. Здравейте! Сега ще ви разкажа за един тапанар с маска, който ми се изпречи на пътя. Ей! Добре, спокойно. И така. Не бях да го изиграм така. Сега отивам за гъски. Какво? Сега отивам за гъски, ти си скрил там и изкачаш пред мен. Не. Право му думи. Сега сега си пак ставаш. Ама Ранен, така като ония преди да се всели с чак. Не, на два крака си обаче като ония къде преди да се всели. Втора част. Давай. Сега свирам на барабан. Преди години ти ме атакува. Чакай. След 20 години. Здрасти. Помниш ли, че преди години ти ме нани? Сега ще си платиш. Не, така ти утрем и ти падаш, не те да няма. Не падаш, а просто така. Ще да никой. Аре. След 20 години. Помниш ли, че преди 20 години ме нани? Сега ще си платиш. И са. След още 20 години. Чакай малко. Добре? След 20 години. Ама извиняваш, така говоря, но аз се изпуснах чинието от туалетната чиния. Ай, с тия толкова. След 50 години. И край.